Когато Султана усети лек дискомфорт в областта на правото черво и аналните сфинктери, на помощ идва свитата от ибрикчии, начало с главния. Двама от помощниците на главният ибрикчия поемат подмишниците Султана, като го подкрепят, докато той кличи над позлатеното цукало. По време на напъните на Султана, главният ибрикчия е обвил в прегръдките си главата на Султана, като я милва нежно и шепти успокояващо: «Хайде, малко остана, Ваше Величество!» Или: «Спокойно, Ваше Величество, и този зор ще мине!» През това време останалите от свитата подготвят посудата от ибрици, темперират водата, затоплят кърпите и така нататък. След като главният ибрикчия прецени, че Султана е приключил, той замива трикратно задните части на Султана с ароматизирана вода от 39 градуса. Особено внимание се отделя на гънките. След това главният ибрикчия старателно подсушава с меки кърпи и пудра задника на господаря си. Един от помощниците му подава шишенце с благовонно масло. Главният ибрикчия взема точно една капка от него и я капва на шийната ямка в основата на главата. Капката се стича по гръбначния стълб на Султана и в момента, в който тя достигне до ануса, с рязко движение на половия си член, главният ибрикчия я втрива в аналните сфинктери на Султана, викайки с цяло гърло: «Чаламба!»